левия. Ставаш левия, тук другия крак. Добре. Идвайте всички при нас. Сега се обръщаме назад. Ще изправяме носа, май. Всички назад. Дигаме носа. И сега всички едновременно, като ви кажа, ама ти още назад, ела. Идвай. Ти прекачи този балон тук. Си наврие тук при нас. Сега всички едновременно гребваме назад и гледаме носа да се дигаме нагоре. Ако не може да се превърти, пускаме я и тогава пак. Като бутането на кола. Бъдете се не бъдеш, да ли? Не. Няма бе. Давай. Добре, раз. Назад ли? 2, 3, назад. Стоп. Само поведнъж. Пускаме я. Давай. Айде. Чакай, пускай. Давай. Айде. Леща. Давай. Чакай. Чакай. Така ли ще паднеш? Чакай. Изведи. Малко назад, лекичко гребе. Малко назад, леко назад. Давай. Айде. Добре, сега всички в един напън. Може би трябва Първо напред малко. Ама първо малко напред. Малко назад трябва да мине. Айде. Раз, 2, 3. Дай! Още веднъж пусния! Айде. Дай! Дай пак. Дай, още веднъж! Дай! Чакай! Добре, Аз съм навън, айде, дайте да гребем, бе. Абе, сей, така ми е добре, дай! 2, 3! Айде, бе! Спадам! Да искам, не мога да опадам! Айде! 2, 3! Айде, бе, да му еба мамата! Не се измъчите, какво да скачаме в котките. Чакай, няма стане. Ела ти, Иване, Идва още назад. Още постигнете стъпенките тук под двора. айде! Чисти гръбот. Сега как се обръщаш? Да не ходим? Вика да не ходим. Всички ли са тук? Да, само не ходим. Къде са Ади и Златина? Тук е Златина. Ади къде? Ади къде? Ади къде? Тук. Връщаме ли, бе? Давай. Айде, бе. Хвърляй го вътре гръбот. Яко. Дата студена измаря. А? Дата студена измаря. Вие да ги зваш тук. Аз съм дълъг, брат, че не понали ни един кръв. Ела тук, Иване. Аз ще излеза се. Дай. Айде, раз, два, три. Ясно. Айде, раз, два, три. Бати зора докато обърна. Ама се забави ли се връщането вече? Христо екстрим малко.
Хайде сюда, удари се. Дрънах от коляното някъде. Не, Ние бяхме... ето кръка се удари. Не, влезе в подводките и тогава лесно много се бушат нещата. Да. Много по-странно. Добре, там се опакова. Идеално. Малко се сгряхме. Значи верно, като си толкова пред водата, как веднага минат камъни, удрят и си заминаш. Да. Ама... Не трябва да седиш долу под водата. Бяхме от долната страна. Бяхте отдолу, аз съм наврях под лодката и трябваше... Да, и те краката почва да влезе под дъното. На самата лодка. Трябва да се качиш отгоре. Като обърнахме лодката, не мога да излезе от страна. Ма няма, защото под нея... От другата страна, като има хора, ние се мъчим от тази страна да обърнем на пръсти. Не, бяхме описани. На краката. Тогава. Да, това На видеото беше. Се наготвих за да по време. Аз паднах. А тя... Някой слезе, кой слезе? Аз влезах. Да, тя сама се... Айде, дай събираме се. Местата ли? Айде, формация. Той там пише. Кое носа, бе? Чакай да взема жълтото. Къде е носа? Там го прибирам. Хоп. Кое е носа? Там бе, там при вас. Вие сте слезали ли? Не го гледам. Ти ли ще бъдеш там? А? Дайте да се равнести нещо. Дайте ми едно телефона. Ето! Фотографа ни е фанал. Направо сме отписали. Мен има ми. О, влаки! Това е късно. Вече се тък нафикнах, че сме плесен. Я почна хляб. Вие сменихте ли? Его му. Нещо направи. Айде напред. Стоп, стоп. Направо ни идеално. Ти удари ли? Той за мен е тръгнали и другите. Има лодки, няма риба. Аби си давай. Сега ще гърбем малко. Малко Може да стопим на всички. Сега почваме да гребеме и ще се сграем. Вътре някъде съм задържал вода в това якенце, гаранция. Това е много кофти, като ти пълнат ръкавите. Прече на плуването. За него! Серино! Не, натам. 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 Още 3. Идеално. Айде, като ще ги Половина. Това е 3,20. Виж той как се изнесва отвънка на първа. Докато да свана тази схема. Добро време, браво, добро време. Няма да видим. Само трябва да смениш краката. Десния го сложиш тук. Левия под шпорта. Слушаме надолу. Добре. Айде напред. Точно ли ви е? Ги подкара. Стоп. Синхрона ви е ужасен. Засрамете се. Какво е това? Айде напред, леко. Стоп. Тук
Долу пак има маневри. Дясно. Ами да. Си запомня кой борт. Знаете обаче от кой борт? Аз ще бях десен борт преди. Ама вие оттам ако гребете много Ти виж силно, как сме наклонени. ние тук мога да не мога да ви насакоме. Трябваше да се размените. Нищо бе. Нищо. Виж какво? Каквото е такова? Нищо не мога да правиш. Назад. Не бързайте. Обаче веднага. Стоп. Гръднаме веднага. Назад всички. Раз. Стоп. Ние сме тук по-високо, не мога да гребеме. Давай, Ники, тежко става. Дай да се пръсна малко. Сте то бързи, тук на бързия не мога да сме. Назад. Стоп. Напред. Стоп. Бабто. Те да седнат. Сега. Назад. Айде. Стоп. Айде назад. Раз. Стоп. Да седнем. Ама едновременно всички. Айде, раз, два, три. Добре. Стоп. Просто наклонете насам. Седнете в дъното. Айде, ние гребеме от дясно назад. Назад гребеме. Гледай как се обърнем на питкичка. Добре, отпада. Стоп. Отпадай по-добре. Ярка! Влизаме ли? Не. Снимай там и другите. Да се премести пак малко насам, а? Ако там кой е заседнал, Ето го премераме. Там, нали? От мене. Сега? Назад! Хайде, назад! Стоп. Назад! Дай назад! Стоп! Майка! Върнем ли наставите си на това? Не, се върнем нагоре, го минем пак. Добре, всички насам, на този борт. Върнем ли? Може да се обърнем. Тук боли. Има камъни, да. Защото тук е камък. Като на ледената бърза.